И тук имечко ги мога да ги е нещо на отново един мап, който се казва ясно за Arrows Wars, т.е. Война с лукове от стрели. Тук трябва да се даде ето това. Основно от цел. И трябва това да поваля. И аз като ги страх. Не стрелам така високо. Не. Но трябва, е тя там трябва да паднат. А е, защо не е върваца? Да, това колко взима. Това е много скъпо. А, да, тук. Тази карта трябва да играете с някой човек. Да играете двамата. Така че, който иска... Не! Да, сега значи разбрах, че тази... Че това е... игра, нали, мап за двама. Сега ще играем, ето ви виждате. Сега ще играем на един Jurassic Craft World. Jurassic Craft World малко е зловещо, както предишни ден беше. Disney Craft. Ще се опитам да намеря мап за Clash Royale. Започва и още се опитам да намеря. И надявам се да ви хареса, защото го направя. Има и даже и много готни неща. Мапове ще бъде на Clash Royale, ще бъде само на Royale. Няма да бъде нито на четвърта, нито на трета, нито на Frozen Peak. Не, просто само на седма. Тя е роял. Нали? Тя е като замък. Чист замък. Добре, чакаме сега това поредни една минута, за това се зареди. Пишете долу в коментарите. Дали новия апдейт на тази игра малко ви ядосва, защото на мен нито можете да си я пакате. За да купите нещо, трябва да се влезем в Xbox Live. Направо, ето я. Ще се влезем от началото. Заради вас. То от началото горе долу. Не, тук не съм бил. Ето и не правих. Тук има нещо. Тук има един портал. Там има лодки. Там е за състезание на... Леяко, не помня там. Не мога да казвам лодка. И не мога да казвам.
Deixa eu ir na cabeça dele, né? Não tô no nosso ciclo, né? Era, cadê esse dinossauro? Me mata ela, porra, mano, tá? Não, mas acho que eu posso me matar, cara. Não é situação. Oi, tá tocando o meu. Não tá tocando a chininha do verão na minha casa. Oi, tá vindo com uma mão base aí, não. Sabe, né? Postando aqui tudo. Então estou vendo tudo lá em cima. Nossa, eu tô vendo. Eu pi. Eto. Eto que eu estraguei neste podome de dinossauro. Ah, neto, ah, tu vai poás. Não é verde, não toca. Não se vale bom, visto. Não vou levar meu bicho aí, não vai sair. E vou no restaurante. E me tirar ali. Não é nem gosto nenhum de me abrir. Ai, eu vou na porra da boca. Não vai se acostumar. Aí vai. Este corpo continua. E mandar a gíria para o meu pé. Gostando de vocês. Yuhuuu. É, tô com coisa boa. Não é porque tá com a pessoa não tá saindo. Tô com o bicho. Não, né? Tô com o bicho. Já tô com. Cabaleiros. Sentados. Давай, значит, два белого шоту, а я был, это как спуск на плохую. Не, вот новый дом. На этом туалетный тупок. Ну, значит, уже подскачанный. Второй, когда болит.
Не мисля, че това е точно може да се нарече Jurassic. Това е... Бива си го. Човека. Много яко. Наистина. Яко си отръпваме. А тук има ресторанче. Това е за хор. Браво. Хубав мап. Много виша какъв красив кораб. Джакузи, басейн, всичко. Това е, защото тук няма динозаври. Долу ще е мап с динозаври. Така показваше няма. Какво става? Добре, тук е края на мапа. А не, не е края. О, ето тук вече май. А, стига е! И къде са тези динозаври? Искам да видя. Три динозаври. Ой, не мога да видим. Не, и тук също мога, защото тук е оградено. Тук виждате. Тук има пътеки. Не, точно тук не са динозаврите, къде има пътеки. Не, аз от тук минах. Аз от тук минах. Еми, това ще бъде всичко хубаво. Чакайте само тук да видим. Не. Еми, това ще бъде всичко този клип, хора. Надявам се да ви е харесало.
da se абонирате, ако ви е харесал, ако ви е харесал на приложението за, този, за тези мапове, просто го инсталирайте, показах ви как се казва. Играйте, абонирайте се, пръснете ви лайк, е най-важното. Най-важното да се абонирате, но после ако ще пръснете ви лайк. И пишете долу в описанието, ако искате да е следващия мап. Аз ще се постарая да се наплашвам.